правим. Добре. Днес ще приготвим пастърва с топла картофа на салата с кариди. Започваме. Гала, как е? Много хубаво, но не знам дали не трябва малко да намалим, защото отгоре май загаря, пък вътре дали се изпича, не знам, дай ми виж. Я да видим. Я да Светле, започваме. Да, ще правим супа. Не. Пастърва с топла картофена салата с кариди. Да. И започваме с оформянето на картофите. В случая днес ще ни бъдат паризиен или така наречените сфери. Дай едни паризиен картофки да покажем. Паризиен. Добре. Но ако нямате това устройство странно, си направете просто нарязанки картофки, нали? Да. Да. Но харесвам и паризиена. Майка ти каза ли ти нещо по повод изяданите скакалци, бръмбари и червеи? Каза ми, Светланка, как може след 20 да правиш всичката тази простотия? Еми, викаш, скъп се събереш, такъв ставаш. Мами. Маме. Не. Я да ви да каква риба избра. Избрали сме пастърва. Добре. Това е една от най-популярните риби при нас. Така е. Вкусничка риба. Много вкусничка, винаги пресна, не се чудиш откъде е дошла, колко е пътувала и така нататък. Но безкостена филенца няма... Да, точно така. Какво слагаме в очи? Слагаме сол. Да, добре. Ето последното парче за теб. Последното парче за теб. Добре. Така. Пастървата си я правим само на циган. Предварително сме си направили паризиенчета, да, имаме готови сварени. Тях ще ги направим в един друг тиган с кариди. Листа лайм сме си приготвили, или така наречения кефир. Да. За да има малко лимонов аромат. И шалот и пресен лук. Добре. Да. И сега чакаме всичко да се задушава. И слагаме в леко загрято бульон. И добавяме рибен бульон. Да. Това ние направихме си бульон в костите и главите на рибите. Много ви харесвам това от сутринта. Варят бульон просто да с една домакиня мързеливичка, в случая визирам себе си, ще вземе някакъв голям бульон, готов бульон, докато те сутринта сложили, изчистили филенцата, сложили главите, костите, варят си бульон. Еми да, ама го тия готовите бульони са много солени. Знам, да, ни отвратително, освен са солени, консерванти, буклуци, въпреки че си купуваме ни бил бульон, че тама се тая. Съвсем различно е да си свариш бульона. Така. Тани, ще още малко за кинтък. Разбира се. Светле за теб винаги. И понеже от сутринта Дани прави щолен, аз много държа отново да повторя, че го казвам много по-лесно, отколкото съм си мислила. Готово тесто си правите като за хляб. Добавяте яйце, масло, тасва, канела. Канела, задължително. И след това добавяте много, много, много плодове, различни. Ти беше сложил всевъзможни. Сивия, стафиди, лимонови корички, бадеми. Всичко това накиснато в малко ликьор. Голямо количество от яки. Замеси ги след това с тестото и направи щолена, който след мъничко ще видите. Впечатляващо изглежда. 5 минути, но Светле, да ти кажем, аз знаете, че и двамата, че обичам да готвя, но повече обичам да ям, разбира се, и съм ценител на добрата кухня. Винаги съм си мислила, че се прави трудно щолена. Сега мога да кажа на бабата на твоята приятелка, баба ли беше, да си гледа работата. Изобщо не е толкова сложно, колкото хузунак, защото какво ти е казала бабата? Това е едно да направя вашия хузунак. Светлето поискала от немкинята, от арийката поискала рецептът, тя казва, о, абсурд, това е толкова сложен десерт. От мемец, как може да искаш нещо? Не, просто си не питам се пак. Ми правилно, тя казва, че не става, все едно да направят нашия хузунак. Но, както виждаме, става и Дани. Да. Направо нямам търпение да го покажа този щолен, толкова искам да видим колко е красив, но Иво, ако малко го извадя и така, без да развалям нещата, само да надникнете, може ли? Да. А как мирише тук, ако знаете? Да, не само така ще направя, дръпни се камерата да покажа. Много добре се е получил. Щолена ни е, виждали сте, фантастичен и така, само да кажа, така трябва да се разцепи, защото когато Дани го направи и го загърна по този начин, ние Светлето решихме, че трябва да го затворим нещо, да мажем с яйце. Тогава не го пипайте, той трябва да се разтвори. Да. Добре. Ще ни се разкъса ли сега рибката? Вече имаме готов паризиен, т.е. стоен. Слагаме го при пастиритките. Кариди, да. Добавим малко масъл. Добре, сте вълшебни.
Вие сте моите елфи в кухнята. Да. Ние сме... Ние сте всичко. Коледата в кухнята. Да. И масата са ни подредили. Всъщност няма, освен вино, разбира се, друго няма на нея, но... Сега ще добавим и другите неща. Да ни внимавай сега, не е готова още. Е, това е гадното, видите, да, на рибата. Мен ми се разсъхил, тя все пак да ги... Пастървата е много, много крехка. Много крехка и много тънки филенци. Да, аз по принцип си я готва само от едната страна, защото сега вече е напълно готова тук. Ами тя е толкова тънка, че наистина трябва много малко време. Но голяма част от хората предпочитат запечена и от двете страни. С пресен лук. Ай, тая салатка. Съм сигурна, че на всеки ще му е много добре да я опита. На всеки ще му стане любима. Тя не е готова. Оставяме я тук. Ей, трябваше да питаме, нашия Иво режисьор ни се върна от Тайланд, дали е опитал нещо. Много обичам оная тайландска супа, том да нямам да не... Да, това е много хубава, да. Може да я направим някой път. Аз тук си поръчам нещо. Много я обичам, там почти никой, ние бяхме преди доста години една голяма група различни журналисти от различни медии, само аз я ядях тази. Ужасно люта им беше. Да, да, тя е лютичка. И му казва и аз, да, и другите едяха, но 100 пъти поръчваха да не им слагат лимона на трева, да не слагат люто, да не, то съсипаха нещата и нищо не се получава. Много е вкусно. А като кажа лимонова трева, той, защото Иво е толкова добър и ни е донесъл един подарък тук с подправки. Yeah. Yeah. И ще добавим малко едно листо кефир лайм за аромат към салатката ни. Кефир лайм? Да. Той е кефир лайм сега. Ето го. И тя ни е готова. Тук ще започнем с приготвянето на нашето рибно велоте. А ти си добавил... Да. Ебе! Велоте рибно? Да. Това е един от основните френски сосове, като за базата на всеки бял сос се използва рублан. Или по-просто казано масло и брашно. Те трябва винаги да са в равни части. Като е хубаво брашното да не променя цвета си, защото това ще промени и цвета на нашия сос. Добре, Светле. Съгласна се. Сега разбирам обаче този кефир лайм, който никога не съм знала какво е, че супата беше пълна с такива листа. Аз мислех, че е нещо като дафинов лист, защото тук е изсъхнало, като си го сложила, но иначе стои точно като дафинов лист, самото листенце. Лъскаво, зелено. Дани, това май ни изгоря рибата, но нищо. Не, аз съм я изключил, рибата ни е готова. Това е като наша бешамел, просто не се прави с мляко, а с рибен бульон. Той бешамел не е много наш и той, но... Еми, даде, но е по-широко разпространен тук. Ето ни го... Щолена ни. Щолена. Сега трябва да го намажеме с масло и да го поръсиме с... Така ли? Пудра захар обилно. Ле-ле. Взимаме си една четка, докато е топъл. Да, докато е топъл, трябва да го сложим да... Да поистине малко. Аз не знам, ще имаме... Това ще е най-кубавия щолен, който съм ял. То затова ли, защото е намазано с масло, пудрата захар става една като спечена върху щолена, а не такава пукава, каквато от нашите сладкиши нърсваме. А то, понеже има масло и тя попива в маслото. Еми, да, ние... Това ни е... Да. Нашия... Штолен. Штолен. Да. Светли, извиняй, забравихме да ти гледаме там паризиените, защото... Защото мажем. Ами, айде, нищо. Мажем штолено. Тук няма от тази страна. Да, отчакаме. Трябва да има масло обилно. Масло обилно, както Дани обича, не знам. Дали обичат немците толкова много масло, колкото французите? Аз обичам, но така, да, че ще сложим. Не ни колкото Дани. Да. Ние си правим на мухански штолен. Да. Да. Хубаво се може че... навсякъде. Не, усещаш ли как мириш? То няма как да насетиш всъщност. Дани, просто си вълшебен днес. Абе, където е хляба, там е истина. Да, ама и салатката не ни е лошо. Добре, няма ли? Така ли ще си оставим? Не, сега ще подредим. Това ли е вид презентация? Добре. Най-добрата. Ето. Сега, какво правим? Правим вълшебни неща. Ти рибата е захвърли, забрави, още не ни интересува. Ами, рибата ни е готова, изключили сме я. Да. Просто ще си я сглобим. Дани.
Ще имаме ли 5 минути да изчакаме да изтине малко, за да отрежем едно парче? Ми ще чакаме колкото има, колкото пък ще трябва. Видим. Съвсем на финала ще отрежем, да, защото сега ако отрежем се с пласти, вътре ще стане такова като тесто, ще го намачкаме. Да, много глета. Добре. Светле? Да. Направи ти този сос, който прилича на бешамел, но е какво беше? Рибно велоте. Рибно велоте е това нежен като кадифе. Точно така. И да, гледайте. Стига да си тая пудра захар. Сложи 2 тона. Стига. Руси си е взел най-малката цетка за това. Прекрасен. Тарадам. Като е прекрасен, ще ядеш една рибка. Ако трябва да избера солено или сладко, бих избрала солено винаги, да ви кажа. Често, мога да оставя нашия столен тук. Остави ни столена. Не дай да им го покажа. Дай само да им го покажа. А ти, вие говорите през това време. Добавя, разказвайте какво правим. Настъпи ми роклята. Подожди, искам. Хора, само ще ви го покажа. Що ли не това? Уникално. Не, наистина е уникално. Не, погледай. Помирисваш го, не е нужно да... Yeah. Да. Не ядеш, само... Фантастичен е щолена, но за винцето, което са ни сипали, въпреки че червено вино са ни сипали, но някакви скариди видях, че правят и риба, не знам. С червено вино ще ги хапваме. За това щолен мога ли да кажа моето мнение на това? Това е сигурно, защото върви на щолена. Я би... Червено вино. Трябваше да направим... Глювайн. Сега, щолен без глювайн аз не мога. Абсолютно ви казвам. Следващия път ще имам само глювайн. Дъщеря ми, понеже уча в немско училище, поздравявам всичките учители, защото беше прекрасно всичко. И до последно, докато завършваше, твърдеше, че съм отишла два пъти на родителската среща и двата пъти съм питала как се прави глювайн. И това било целият спомен от мен по време на ученето и глупости. Въобще не е така. Бях много отговорен родител. Три пъти отиде и последния път не попита. Да. Да, така беше. Нашата пастърва готова е. Е напълно готова. Изкарахме едно филенце, отдолу ми е картофената салата, отгоре филето. И това е много хубаво, хора. И велотенце. И нашото велоте. Да ги каня ли вече или не? Заповядайте. Идвайте. Заповядайте на трапезата. Да, едва ги навих, казва. Иво, вярно е, да. Епче, къде ще ходиш този уикенд? Ами ще видим, мисля, малко на спа и аз да проверя как са човешките. Ще те следя какви снимки качваш. Добре. Да знаеш. Да. Мега сладки кес на стани, тя е готова да яде. Гледай само това. Но сега... О, Дани, ще отчупа малко от крайчето, не мога. Отчупи, разбира се. Ами, искам, ама не, много е горещ. Ще го съсипам, да. Много е горещ, не искам. Искам просто... Гала ти? Да, ще седна след малко. Не, не, уикенда какво ще правиш? Не знам. Гол? Вкусно ли? Долинчето е много добро. Вие няма да ядете. С рибата и готово. Много пари. Добре, хайде. Някой друг, някакви интересни планове, ти всичко сгуби вече. Аз ще ходя в Ловеч. На гости съм канен от едни близки мои приятели. С тях се запознах в Виена, когато имах едно литературно четене. Те бяха дошли там. Аз ги орисах да се оженят. Те ме поканиха за кум. Вече си имате 4 месечна дъщеричка. Та дамата става на 30 години. Да. Поздрави за Ива. И ще уважа този празник семейно. Попитай ги за щолен, защото от Виена си купих щолен преди 2 години по Коледа бяхме, пак нашата женска компания. Отвратителен беше, хем от някаква специална сладкарница, не знам си какво опаковам по някакъв никакъв щолен на беше. Това е нашия. Сериозно ви казвам. Да. Дай да сервираме сега, каквото ще сервираме. Не сме готови още. Трябва да ги научите виенчани как се прави щолен, очевидно. Какво ви се получава? Юли, ти какво каза, че ще правиш, защото аз съм... Столен? Събота и неделя? Събота и неделя аз правя щолен? Аз най-вероятно, да, най-накрая ще имам. Аз ще седна на щолен, да заправя щолен. Хайде на здраве, тогава още няма къде неща. Ще имам клуб розе, хайде сега червено. А ти имаш клуб розе? Значи обръщам се към господин Барински, чакам розето, той международно служение. Здраве. Здраве. Здраве на всички наши родители. Да си починете и ги чакаме на кафе в понеделник 9.
9:30. А ние ще си хапнем щолен. Отново да направим уточнението, че това е сок от боровинки. Бабо, бъди спокоен. Само за бабо. Бебе, ти е прекрасно.